Здравейте, казвам се Владимир Николов, докторант съм в Националния природонаучен музей. Днес започна петата експедиция до динозавровото находище край град Трън и за пореден път, като всяка година до сега, още първия ден се радваме на някои интересни находки, които ни дават така надежда за още по-интересни открития през следващите дни. За втора поредна година с нас студенти геолози от Софийския университет и един от тях днес имаше доста успешен ден. Той направи и първата находка. Вероятно няма да се види много добре, но това е парченце от фосилизираната коруба на костенурка на поне 83 милиона години. Парченца от коруби на костенурки откриха и главен асистент Дочо Дочев от Софийския университет и колегата от Националния природонаучен музей при БАН Нора Караламбева, която е доброволец в работата на находището с нас. Но студентът Теодор Цанков, освен първата находка от костенурка, направи едно друго интересно откритие. Това, което виждате, е конкреция, карбонатна конкреция, в периферията на която обаче се вижда част от фосилна кост. Тази фосилна кост е доста интересна, защото първо, че е с много голям размер, второ, че е с много тънка костна стена. Намирали сме една единствена такава кост в находището, още през първата ни експедиция през 2018 година, която към момента смятаме, че принадлежи на гигантско летящо влечуго или така наречения птерозавър. Това, което днес студентът откри, може би е част от същата онази кост, която открихме през 2018 година и след почистване се оказа, че е непълна. Та, както казах, още с началото имаме интересни находки, които ни обнадеждават за следващата седмица. И като казвам следващата седмица, предстои едните дни да се случи нещо така важно за нас. Към нашия екип ще се присъедини световно известният палеонтолог Стив Брусати, експерт по динозаврите, научен консултант на последния филм от поредицата Jurassic Park, Jurassic Свят Господство, автор на стотици научни публикации, описал е поне дозина нови видове динозаври за науката и е автор на бестселъра Възход и падение на динозаврите, който преди няколко години беше издаден и у нас на български език. Та очакваме го съвсем скоро той да се присъедини към нас и да влее така нов свеж поглед и експертно мнение към нашия вече без друго доста голям и разнороден екип, който се състои не само от палеонтолози от Националния природонаучен музей, начало с главен асистент Латинка Христова, която е ръководител на експедицията, но също така палеонтолози от Софийския университет и от Геологическия институт при Българската академия на науките. Ще използвам момента да кажа, че съвсем скоро предстои обявяването на един проект, който тези от вас, които искат да научат повече за нашата работа в Трън, за това, което сме открили до момента за българските динозаври и за другата гръбначна фауна от тяхното време, съвсем скоро ще имат такава възможност. Така че по отношение на този проект, за сега не мога да кажа повече, но мога да ви препоръчам да следвате за повече информация Facebook страницата на Националния природонаучен музей при БАН, както и другите канали на институцията в социалните медии. Естествено, ние, ако попадаме на други интересни находки идните дни, ще ги споделяме с публиката, доколкото това е възможно, когато става въпрос за новооткрит фосилен материал, който те първо ще подлежи на научни изследвания. Така че следвайте ни, а пък аз смятам да си взема нещо студено за пиене, защото след цял ден на слънце слънчасах. До скоро!